Здрасти, ние сега ще направим първия клип, да, с първото ни забавление. То е да сваляме орехи, като ги целим. Много обичам да свалям орехи. Сега всички сме тук, освен Чочо, той е в момента къде е? На Върна, нали? В момента много възпрепятствам. Да, и затова ще направим първото си забавление, защото друго не знаем какво да направим. Не сме мислили. Така. Сега ще пуснем, докато сваляме орехи, ще пуснем една песен. Тук е при нас Илона с нейната косплей маска, която я направи. Мале. Значи това е дървото, което ще сваляме орехи. Добре. Ремикс на Редението 2 за вързана част. Ние направихме. Да, Георги. Така, почваме да сваляме орехи. Имаме 19 минути да бързо сваляйте орехи. Опит грешен. Да. Какво каза? Снимам. Аз сега, ако тръгна да мятам, няма да се получи добре. Приближих, бе. Къде е ореха? После пусни нещо друго. Като да световно, много голямо. Свали ли? Първият ни орех за днес, който е свален. Вече го взема. От мен. Така, Слашо още не е готов. Не е свален. О, там орех. Така, ако не ви харесва нашето забавление, давайте пак лайк. Ако ви харесва, давайте още много лайкове. И искаме да разберем вашите коментари за нашите забавления. Ако ви харесват, кажете, че ви харесват. Ако не ви харесват, кажете, че не ви харесват. И благодаря. И Георги пак свали орех. Ето го. Сашо още не е свалил. Йола. И неуспешен опит. So sexy. Everybody complain. Е, там! А, не, чакай, той Сашо го свали. Сашо, свали ли го? Ето, още един орех. Покажи го. Сашо, цели? И неуспешен опит. Браво, йо! Свали прачка, да. Ето го, ореха. Давай, де! Sexy, everybody. Убили, ама не свали. Георги, направи нормално песента. Още един орех от Георги. Още един орех! А, не, то си от Сашо.
Naполовина. Направи нормално. Коса на това джобата. Ей се. Момент. Не пешем опит. Начало все. Добре. Сега Саш хвърля и неуспешен опит. Отново. Йо, цели! Изхвали един! Ето го. Браво! Аз вече ям. Я. Георги се похапва. Не, брат, не знаят. Виж го ето шурката. Моя не е хубав да има. И ми комате. Ето ги на Илана орехите или те са на Георги. Георги, това съм? Да, двата. Е, това е нашата леопардова дренка. Много са хубави. Това да го качим в Facebook и в YouTube. Ще го качим в YouTube, когато наша Точо... Абе, го е нашия чоп, студент и колко часа има? Лана, камъка ти! Не може. И неуспешен опит. Пак неуспешен опит. Това е нашето забавление. Това не е първото. Имаме още 4 забавления. Много да. Пак неуспешен опит, Сашо! Друго е да караме симфония. Не е вярно. И Сашо удра. Неуспешен опит. А Георги си похапва. Вкусно. За 10 минути, че толкова сега не е видео. Ще ми гремите. Тази е нова. Е тази. Сашо пак не успя. Тя ме приела. Пак не успяваме. Сашо, хвърля! Аз ще бъде го сега, бе. Имаме още 11 минути. Не. Така, сега отивам пред леопардовата дренка. Най-вкусната дренка. Падна! Копай же!
Сваля Георги пръчката, която сваля орехи. Гадже има пирнеш. Сега? Това беше пета част. Очаквайте и четвърта скоро.